Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате на електронната поща. Ивайло Петров пита дали новия формат за уикенда, който видяхме за първи път в Гран При на Великобритания, по-скоро маркетингов ход за продажба на билети за целия уикенд, а не само за събота и за неделя, или в крайна сметка може да доведе нещо положително за спорта. Вижте, действително естествено е, че желанието на Liberty, които са собственици на търговската страна от Формула 1, е да я направят още по-популярна, по-печеливша, и е пряко свързано с това да бъдат продавани повече билети от една страна. За билетите обаче най-заинтересовани са организаторите. Значи, след така преминаването на първите части от уикенда във Великобритания, много хора, включително Лейс Хамилтън, казаха, че този формат е много удобен за двудневни уикенди състезателни, защото правиш една тренировка, квалификация след обяд, в неделя сутринта квалификационно състезание и след обяд правиш същинското състезание, идеално, но от така структуриран формат организаторите всъщност не се интересуват. Мисля си, че и ФОМ не се интересува, защото ФОМ печели най-големите си парични приходи от телевизионните права, от гледаемостта на всичко това, което предлага като състезателен продукт. И за тях отиването към двудневен уикенд също не е изгодна сделка. Със сигурност една от презумпциите при оформянето на уикенда по начина, по който го видяхме на Силвърстоун, е увеличаването на зрителите, и то увеличаването на телевизионните зрители. Не случайно беше изместена и квалификацията, реално в 8 часа българско време, в 6 часа британско време, т.е. след така края на работния ден, хората да имат възможност да погледнат едночасовата сесия, след това събота сутринта почти не са очаквали, нямаше кой знае каква гледаемост, но състезанието, макар и от 17 обиколки, квалификационното състезание също е с много добри резултати, плюс самата надпревара в неделя. Специално на Силвърстоун още в четвъртък имаше адски много зрители, но там по принцип е така. Значи, особено след това, което се случи миналата година, пандемията, затворената писта, нищо, че имаше две състезания, хората очакваха с нетърпение този уикенд, и всъщност от търговска гледна точка формата беше много успешен. И от телевизионните права и гледаемост, и от зрителска пряко на пистата позиция също нещата се получаваха много атрактивно, защото имаше три състезания на Формула 2, имаше състезания за дамския шампионат с едноместни болиди, и нещата се получиха наистина добре. Наистина в основата на тези промени в най-малка степен е търговски интерес, но не само, защото създава се една допълнителна интрига, точка 2 дори да са повече. Да, идеята на Рос Браун беше да направи обърната стартова решетка за квалификационното състезание. Не се прие, но пак по-скоро положителни са оценките на това, което видяхме в Великобритания. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.